Думите порядъчни, думите са загадъчни. Пространството и кръга около мен са отпадъчни. Хора предизвикват агресията в мен. Да изкажа мнението си за този подем. Такива моменти, те са редом досенки. Споделяш им проблемите, те просто чоплят семки. Отвори се съзнанието, да не бе до начинанието. Съветът е неправилен като държанието. Какво ли този път ще е оправданието? След колко време ще дойде разкаянието? Не мисля да гледам в очите на отчаянието, защото е време да си отключа съзнанието. Истината излиза след изгнанието. Не мисля, че проблемът е в отрицанието. Толкова неща има описани в съдържанието. Редица проблеми не дразнят съзнанието. Огледалото е празна стая. Себе си не мога да позная. Но аз съм там и моля се, опитвам се да знам за какво живеем. И колко ли уроци получих от живота си. Но въпреки, че вече зная ги, съвсем не ми личи, вижда се по стари навици. Вредни ли са или ценни мечтите, които фантастика ли са или земни. Не виждам понякога смисъл да влагам мисъл. Надали някой ще обмисля ред от мен написан. Не съм песимист, за жалост, просто реализа. Някой съм самоукарти, за други индивидуалист. Има среда, която определя кой ще на върха. Защо успелия не сподели пътя си на честа. Никога не крада от стръста на човека. Подавам колкото имам, за да градиме успеха. Не правя това, защото някой от мене го иска. Правя рад, защото сърцето, аортата притиска. Финални штрихи, които няма да има смисъл. Остава мисълта от листа, която съм написал. Отвореният край е ново начало. Само за поколението, което ме е разбрало. Боря се, боря се, за да имам светло бъдеще. От мислите бягам се, за да не чувам злите викове. А тишината чувствам я, в нея има скрита истина. Това като